Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Бърбуков се интересува от това как пилотите и високопоставените лица получават трудовите си възнаграждения в отборите от Формула 1 месечно, веднъж или два пъти годишно, изобщо има ли някаква система, по която това да се случва. Честно казано, мисля, че пилотите и наистина най-високопоставените лица сключват конкретни договори с отборите, в които в огромна степен тези неща са изяснени. Дали цялата сума се превежда наведнъж, дали се превежда на части. Мисля, че това е доста строго индивидуално, свързано с конкретния договор, който пилотите имат. В много голяма част от договорите, дори до по-низките нива на служителите, има заложени специални бонуси, които бонуси се получават, според мене, след успех в конкретно състезание или на 3 месеца, или в края на сезона. Така че не знам да има някаква такава изградена система, по която всички да получават своите възнаграждения. На времето, когато в Формула 1 имаше финансови бонуси за успех в отделните състезания, беше както в тениса, награден фонд, всяка една гран-при имаше. Аз изпълням, че съм даже имам още в къщи таблици с това кой какви пари е получил от конкретна гран-при. Разпределена определена сума за победителя, за втория, за третия, за този, който е водил най-голям брой обиколки. Но тези неща са отдавна в миналото. Мисля, че това е въпрос на индивидуален договор, който всеки един от водещите пилоти, от водещите фигури в отборите има. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.